Много нови неща от Crystal Professional. Има от любими и красиви гелове, които много исках да имаме. Това са гелове с сухи цветя, Spring Vibe. Просто са изключително красиви. Нямам търпение и аз да си направя маникюр. Просто вижте, много са красиви и много са нежни, такива пролетни цветове и летни също. Също така имате страхотна нова колекция с гелове, Builder Gel Magic, защото тези гелове са с такива финни частички и са много красиви, много нежни, ще стоят на ногтите и имам доста цветове, мисля, че са 11. Вижте колко са красиви, просто са много нежни и са подходящи по принцип за всяко време, наистина са много хубави. И едно голямо нещо, това са накрайниците на Crystal Professional, имат диамантени, твърдосплавни, керамични, наистина са много хубави и са много удобни за работа и можете да разгледате всички продукции в маникюрна работилница.